Старите хора. Един жесток цар изкарал закон да бъдат погубени всички стари хора. Каква полза от тях? Казал той. Нито орат, нито жанат, нито дърва секат. Само ядат хляб и се пречкат вкъщи. Запретнали се царските палачи. Всички стари хора минали под нож. Останал само един старец. Баща на болярин. Дожалял на болярина да вземе главата на стария си баща. Зато и го укрил на тайно място и го хранил с кришом, без да знае никой. Жестокият цар имал луд чер кон. Ритал, хапел, скачал, хвърлял ездачите. Никой не можел да се приближи до него и да го укроти. В столицата живеела една лукава знахарка. Царят заповядал да я повикат в двореца и почнал да я разпитва как може да укроти лудият кон. Как ли? Отговорила знахарката. Заповядай, господарю, на твоите боляри да усучат въже около него от пясък. Вържеш ли коня с въже от пясък, той ще стане кротък като овчица. Царят се почесал по врата и повикал болярите си. Хей, боляри! Викнал им той. Слушайте какво ще ви заповядам. Още утре да ми донесете едно въже от пясък. Ако дойдете в двореца ми без пясъчно въже, главите ви ще взема. Прибрали се болярите с наведени глави. Никому не идвало на ум как може да се усуче въже от пясък. Между болярите бил оня, който пощадил живота на баща си. Като се прибрал вкъщи, омарлушен, старецът го попитал. Защо си кахарен, синко? Боляринът му разправил какво иска царят. Той ли е то всичко? Не бой се! Утре, като идете в двореца и царят рече: къде е въжето? Ти му отговори: царю, готови сме да усучим въже от пясък, но не знаем какво трябва да бъде. Дебело, тънко, жълто или червено, дай ни по-напред мостра. На другия ден, когато чул умният отговор, царят казал: прави сте, трябва мостра, но няма откъде да я взема. И царят простил живота на всички. Същото лято настанала голяма суша. Всичко живо изгоряло. И трева, и плод. Пресъхнали реките и кладенците, житниците се опразнили. Не останало жито дори за семе. Загрижил се царят. Повикал болярите и им заповядал: каквото щете правете, изтрувайте. Но утре, като дойдете, искам да ми кажете откъде ще намерим жито за посев. Инак главите ви ще взема. Тръгнали се болярите сломени. Не е лесна работа да се намери жито. Скритият старец видял, че синът му се връща и този път умърлушен, и попитал какво се е случило. Сега, тате, рекал боляринът, и ти не можеш да ми помогнеш. Царят иска семе за посев, а никъде в страната няма жито. Не бой се, синко, утре, когато се явите при царя, ти му кажи да заповяда на селяните да разровят всички мравуняци в царството. В мравуняците има много жито, събрано зрънце по зрънце от мравките. И наистина
Щом селяните излезли по къщите и разкопали мравуняците, намерили във всеки мравуняк по една торбичка с едро зърно. Царят останал много очуден от находището и се обърнал към болярина, който криел баща си. Попитал го: кажи ми, кой ти каза за този мъдър съвет? Не смея да кажа, господарю, защото ще ме погубиш. Няма косъм да падне от главата ти. Кажи. Тогава боляринът признал, че е укрил баща си и той го е научил какво да каже за пясъчното въже и къде има скрито жито. Тогава излязал нов закон: никой да не закача старите хора, а когато вървят по улиците, всеки да им сторва път.